Здравейте, приятели! Аз съм Алекс и днес ще ви покажа как да си направите ето тази гривна фиштейл. Прави се много лесно, за целта ще ви трябват някъде около 50 еластичета, една кука, не ще използвам моята метална кука на Rainbow, също така и стан, не ще използвам Rainbow стана си. Така, нека да започваме. Първо взимате едно ластиче. Забравих да отбележа, че ще направя гривната в два цвята, лилаво и розово. Обръщате стана си така, че червената стрелка ето тук да сочи надясно. Ако нямате стрелка, просто нагласете стана си ето така. Ако нямате стан, може да използвате двата си пръста или прашка, която се продава с повечето пакетчета ластици. Но аз ще използвам стана, за да виждате по-добре какво правя. Сега слагате първото си ластиче, ето така. Избирате си две кръчета, ако ще работите на стан. И взимате едно ластиче и го кръстосвате ето така. Няма значение от коя страна ще го кръстосвате. Ето така. Сега слагате другия си цвят, може да е розовото, както вече казах, и натискате надолу. След това слагате отново същия цвят, ако използвате два цвята, ето така нормално. Тези двата ластика са нормално сложени и от сега нататък ще слагаме ластиците нормално. Сега взимате куката и премятате долното кръстосано ластиче. И от двете страни. И натискате надолу. Отново взимате ластиче и го слагате нормално. Премятате най-долното от двете страни. И може лекичко да подърпате гривната, за да стане по-стегната и по-хубава. След това още едно ластиче. И премятате долните две. Имам предвид едно най-долното ластиче, но от двете страни. Продължавате да правите тези стъпки, докато не направите достатъчната дължина за гривната. Мисля, че отнема към 40 ластичета или към 50, ако е по-голяма вашата ръка. Някъде толкова. Аз ще направя малко от гривната с вас, но след една минутка ще превъртя видеото, за да не стане толкова дълго. Понеже за да направиш тази гривна фиштейл ти отнемат към 15-20 минути. Както знаете, в YouTube това клипче, което е за това време, се качва към 1 час. Даже и повече. Затова, да ми е по-лесно, ще направя още малко от гривната с вас. Виждате как се получава вашата гривна фиштейл. Това не е любимата ми плетка, на повечето от вас, поне които знаете, е любимата им плетка, понеже се прави най-лесно. Всъщност за мен не е така. Според мен дори да можете да направите тази гривна на почти всичко с две такива зъбчета, как да го нарека. Нещо подобно на стана. И
За някой тази гривна е най-лесна, но за мен не е. Аз лично предпочитам да плета на целия стан тези лесни гривни. Но все пак за тези, които нямат възможност да си вземат станче или просто не живеят в такъв град, който се продават такива станчета, и реших да направя този урок. Идеята не е моя. Сигурно почти всички, които имат страници за ластици, правят такъв урок за фиштейл. В следващото видео ще ви покажа как да си направите по-лесният вариант на фиштейл, който се прави с 2 пъти по-малко ластичета. Този вид може да бъде направен и на целия стан. Не този, ами следващият. Не мога в момента да ви го покажа, понеже не съм правила такъв вид. И така, виждате как се получава. Според мен стана много бързо. И ако искате да продължите гривната, ако не сте запомнили стъпките, върнете видеото назад, чуйте ме отново какво обяснявам, върнете се и направете другата част. Аз ще превъртя видеото и ще се върна, когато гривната е готова. Вече завърших моята гривна. Трябва да изглежда ето така. И трябва, когато си слагате ръката ето така, да се допира едвам до ето тук. Имам предвид крайчето да се допира до там, където плетете. Сега аз ще поставя последното ластиче. Ето така. И премятате отново долното едно ластиче от двете страни. И предърпвате. Сега идва по-лесната част, не знам за вас как е, но просто ще го нарека завършването на гривната. Тук просто премятате долното ластиче от двете страни, без да слагате допълнително. Така че трябва да ви остане едно ластиче, все едно сте сложили ето тези 4 на това ластиче. Сега трябва да имате кукичка за закачане. Повечето използват ето такива. Те са класическите, как да ги нарека, които се продават в България. Но понеже тези кукички, които може би сте виждали, които са на Рейнбоу, свършиха и някъде ги загубих. Та докато ги намеря, ще използвам тези есообразни кукички. Моите бяха си-образни на буквичката C в английската азбука. Но есообразните мисля, че вършат същата работа за гривните. Но за другите работи няма спор. Си-образните кукички вършат по-добра работа, но няма значение. Сега просто премятате това ластиче или ако сте левичар, лявото към дясното, аз ще преметна дясното към лявото. Ето така. Може да вземете даже скуката и да дръпнете стана назад. Трябва да имате тази гривна. Сега взимате несъобразната или сиобразната кукичка и закачате двата края на едната страна. Тук трябва да имате 2 такива пръстенчета или усукано ластиче, ако знаете какво имам предвид. Ако сте работили с стан, ще разберете. И ето така закачате към другия край на съобразната кутичка. Това е вашата гривна. Единственото нещо, което трябва да сте внимателни, е да не избъркате редицата от цветове, ако изобщо ще правите редица от цветове.
Препоръчвам ви да започнете с най-шарената гривна, понеже ето тук, както има на моя на дъската, ето такива ластички ще имам предвид, шарени. Може да използвате червено, оранжево, жълто, зелено, синьо, тъмно синьо, зелено, тъмно зелено. Аз обърках, трябва да разменя зеленото с синьото. Синьо, розово или ламо. И отново червено, оранжево, жълто и така нататък. Аз просто ви предлагам комбинацията, с която няма да се объркате. Ако искате, ще ви пратя снимка на тази гривна, която е в цветовете на дъгата. Но да не хабим време, ето е вашата завършена гривна. Също така трябва да сте внимателни с дължината. Трябва само лекичко да се допира до там, където плетете настана. Не трябва да превишавате това нещо, понеже рискувате гривната ви да е голяма и да ви пада от ръката. И да се скъса, по-лесно се късат големите гривни. Знам го от личен опит. Ето вижте. Ето тази гривна. Всъщност това е комбинацията, която исках да направите. Направена от такива балончета и те, както виждате, са изхабени, понеже гривната ми беше голяма. И да. Да не хабим време, както казвам още веднъж. Може да направите колкото видове фиштел си поискате. Ето ги моите фиштел гривни, които сега в момента намирам. Ето такава. Ето такава, тази, която тук ще направих с вас. Ето тази, която харесвам просто я харесвам горе-долу. Ето тази, която ви показах в началото на клипа и ето тази. Това са гривните, които успях да намеря, които бяха до мен. И така, това беше от мен за сега и до скоро!